Над 100 деца и ученици с и без специални потребности от 13 училища и 2 детски градини на Русенска област се включиха в пролетния концерт-изложба «Творим заедно» на ресурсния център в зала Русе. Децата по този начин получават сцена за изява, защото не винаги се включват в тези концерти на училищата, а така заедно с техните връстници, заедно показват, нали, какво могат като творческо изпълнение, като рисунки. Виждате, тук са тези рисунки, с които са подредени, са на деца, които са на ресурсно подпомагане, и в училището по изкуствата са в специалност изобразително изкуство. Областният ресурсен център остава държавно обслужващо звено с специализирани функции и няма да се закрива. Помощните училища знае, нали, че ще останат като центрове за личностно развитие. Нашия център специално сме изразили позиция, че не сме съгласни с това. За нас те трябва да останат да съществуват. Защо? Ами защото родителите трябва да имат избор къде да бъде детето, а така ги лишаваме от избор. Областният ресурсен център ще разшири дейността си в региона. След априлската ваканция са предвидени специализирани консултации по общини. За сега няма да се наймат още специалисти, преди да се определят новите функции на ресурсните центрове в страната. След като се въведат, те ще се нуждаят от 3 нови кабинети за диагностика и специализирани дейности.